Добър ден на всички гости. Здравейте, скъпи футболисти, треньори, родители. За втора поредна година имаме удоволствието да ви поканим и да ви приветстваме с добре дошли на коледното ни тържество Синя Коледа, организирано от футболен клуб Черноморец 1919 година и родителския съвет на клуба Сини надежди. Сега искам да ви представя най-напред треньорите, които се грижат за спортно-технически качества на нашите деца. Тук са ми ги написали така от най-големите набори. Започвам тук подред. Черноморец 2 с треньор Павел Алексиев, аплодисменти. Набор 2 и 8 треньор Тодор Койчев. Набор 2 и 9 треньор господин Господинов. Набор 2 и 10 треньор Слави Шопов. Набор 2 и 11 треньор Павел Деспов. Минавам от тази страна. Радостното е, че имаме вече и футболисти, девойки. Браво, браво, браво. Сега виж колко аплодисменти ще получите. Отбор девойки и треньор Симеон Баев. От набор 2-12 треньор Данаил Сребров. Набор 2-13 пак Данаил Сребров. Набор 2-14 треньор Георги Калоянов. Набор 2-15 треньор Пламен Маденов. Набор 2-17-2-18 треньор Кристиян Тодоров. Треньор на вратарите Мартин Теменлиев. Директор на академията господин Господинов. И сега тук е мястото да споменем, че това събитие не може да се случи, ако нямаме искрената подкрепа на Трансвагон ЕАД. Лайф Хоспитал. Победа АД, фирма Тони и община Бургас. Аз сега искам да дам микрофона за поздравление от ръководството на футболен клуб Черноморец да направи спортно-техническия директор на клуба Слави Костински. Здравейте на всички присъстващи днес. Здравейте и на официалните гости. Искам да поздравя на първо място всички футболисти и футболистки вече, подчертавам, за положения труд през годината и за така издигане името на футболен клуб Черноморец. Благодаря ви. Продължавайте в същия дух, много труд, защото всеки труд се възнаграждава. Искам също така да поздравя и всички родители, защото без вас това нямаше да се случи. Вие сте главните виновници тези хора да бъдат тук. Продължавайте да ги подкрепяте и всеки един мач.
А сега очаквам вашите аплодисменти и на вокална група от Само училище Христо Ботев. Ей, чисти хора, народните си. Браво! Я да дадем по едно микрофонче. Едно. Ей, раз, ей. Mamma, mamma,
вашите аплодисменти за вокална група от основно училище Христо Ботев. Браво, браво! И сега продължаваме с един спортен квиз. Квиз му казват сега децата, а ние го знаем като викторина. Да сега да проверим нашите дечица как ще се справят с тези така малко лесни, малко трудни въпросчета. Започнем с най-малките. Очаквам тук някой с мен да дава и награди на който отговори правилно. Кой ще дойде да ми асистира? Ето. Бъркаш турбичката и каквото хванеш, даваш там едно по едно, не знам. Воле? Не цялата, нали не цялата? Не, чакай да ми пойму. Не, цялата. Не знам. Да. Още един асистент. Така. Здравейте, судори, здравейте. Така. Така. Но набор 2017-2018, нали така? Елате момчета насам тук, елате по-наблизо. Сега, който отговори, му давате и награда. Първи въпрос. Какъв цвят картон трябва да получи играч, за да бъде изгонен от играта? Кой? Кажи ти, моето момче. Ти. Не, това момче дигна първи ръка. Кажи, какъв цвят? Браво, правилно. Ела да се получи наградка. Червен цвят, разбира се, червен. Браво. Така. Отговарят само 2017-2018. Втори въпрос. От колко играчи ще състои един футболен отбор? Той дигна първи ръка, той. Браво, от 11, разбира се. Отиди да вземеш наградата, моето момче. Браво. Който дигне пръв ръка, той отговаря. Браво. Така, набор 2015-2016. Това 2015-2016 ли си? 14. 2015-2016, пак тук си. Браво, така. Слушайте, колко пъти Кристиано Роналдо е печелил златната топка? Ти дигна, да. Не. Кажи ти. Браво. Да правилното, че 5 пъти. Браво. Още един въпрос към набор 2015 и 16. Слушайте внимателно. Който дигне пръв, него изпитан. Предварително не се дига ръка. Така. Какво е прозвището или как ще наричаме създателите от футболен клуб Черноморец? Кажи. Браво, ела така. Браво, кули, разбира се. Кулите. Заповядай. Да се обърнем към набор 2014. Или сте? Слушайте внимателно. Кой отбор е печелил най-много пъти Шампионската лига? Кажи. Браво. Реал Мадрид. Добре. Слушайте сега, е много труден въпрос. През коя година е създаден футболен клуб Черноморец Бургас? Тук дигна това момче първо. Тук, ела. Браво. Точно така, 1919. 2013 тук ли сме?
Добре. Какво е прозвището на националния отбор по футбол на Хърватия? Какво е прозвището на националния отбор по футбол на Хърватия? Как? Кажи. Браво, бе, шахматисти, разбира се. Добре. Браво. Да, ще има и малко по-лесни и малко по-трудни въпроси. Колкото към по-големите теми, толкова въпроси са по-труднички. Така. Сега слушайте внимателно. В кой италиански отбор е играл Диего Марадона? Ай, той... Да, така правилно е. Да, ти дигна. Айде, браво. Той дигна пръв. Ами, ще има за всичките награди, после имате... О, колко турбички има, всички са за вас. Така че на всичките не може да дадем. Минаваме към отбор. Така. 2012, къде сте? Видиш ли? Слушайте внимателно. Кой отбор е печелил най-много титли на България? Браво! Заповядай, Чешика. Чешика е печелил най-много титли. Що ли беше Черноморец? Сега тук един много труден въпрос има. Внимавайте сега, внимавайте. Колко нации са печелили Световната купа по футбол? Те би не само този отбор. Колко? Не. Кой? Тото, горещи. Кой казва 8? 8, точно така. 8. Уругвай, Италия, Бразилия, Германия, Аржентина, Англия, Франция и Испания. Браво! Чакай, трябва да префърля тук, че тук са девойките. И за вас имам въпроси. Така, слушайте внимателно, девойки. Кога се е състояло първото световно първенство за жени по футбол? Коя година? Коя година се е състояло първото световно първенство? Коя? 1990 и... Не. Кой каза първа? Айде. 1991 година. Добре, запомнете го. 1991 година. Сега слушайте внимателно. Кой женски футболен клуб играе носителката на златната топка за 2023 година за жени Айтана Бодман? Кой каза Барселона? Ти ли? Заповядай. Барселона. Учета трябва да се прехвърлим от друга страна. Тук много накрая го сложиха вас, бе. Ама виж, вашите родители пък са тук. Аплодисменти за тях. Браво! Виж как ни виж заставя. И там да отидете, и там ще да. За треньорите сме подготвили други подаръци. Така. Минаваме към тук набор кой? И 9.
Кой е голмайсторът за всички времена на българският национален отбор? Ти дигна ръка при кой? Не. Браво. Барбатов, заповядай. Барбатов. Слушайте, още един въпрос. Коя е единствената страна, която е участвала от всички световни първенства? Той дигна пръв. Заповядай. Браво, браво. Набор 2010 тук ли сме? Слушайте внимателно. Кой е отборът печелил първото световно първенство по футбол? Браво! Слушайте сега внимателно. Какво е името на футболната легенда, който е един от основните голмайстори на А-група с отбелязани 76 гола и чието име днес носи стадиона Квартал Долно езеро? Ти дигна пръв ръка. Иван Претъргов. Браво! Браво! Така. В коя държава се намира най-големият стадион в света? Как го познаваме? Браво! Добре, добре. Добре, Северна Корея. Браво! Това трябва да го знаете всички. Слушайте, през коя година е първото участие на България на световното първенство? Тук е отзад дигна едно момче. Ти дигна, кажи. През коя година? Не. Да? Не. 60 и... Ето момчето е. 62 година. Да. Браво. Браво. Сега да кой бяха телефоните тук, набързо щяхте да ми отговорите, но без телефони сте, нали? Добре. Така. Минаваме 2008. 2008. Не е така? Какъв физически недъг е имал Гаринчев? Браво. Браво, точно така. Единият крак му е бил по-къс и е бил страхотен футболист. Въпреки това. Втория въпрос. Кой е нападателят, голмайстор и легенда на футболен клуб Черноморец Бургас с 112 гола в противната врата и 309 изиграни мача за кулите? Първото ми започва с Т. Това е точно така. Тотко Дремсизов. И така, отбор Б. Най-големите. Така, момчета, върху какъв необичаен предмет Лионел Меси е подписал първият си професионален договор с Барселона? Браво, с салфетка на салфетка. Заповядай. От каква материя са изработените първите футболни топки? Не. Един орган на прасето. Свински мехур. От свински мехур. Той каза нищо. Още един въпрос ще ви задам тогава на вас.
Слушайте внимателно и треньорите да слушат внимателно за този въпрос. Как през 2007 година Жозе Мауриньо успял да говори с играчите си в съблекалната, при положение, че е бил отстранен за матча? Не по телефона. Няма телефони играчите. Не по телефона. Как е успял да говори? Как е отшил при тях? С какво е отшил? Какво? Правилно. Скрил се е в кош за пране. Браво. Умно момче. Браво. Аплодисменти за всички аплодисменти. Сега малко така позагрейте, сложете шапките, защото след малко нашите възпитаници ще покажат някои от футболните умения тук пред вас, пред всички. Така, заемете места. И така, всички мисля са готови да дадем старт на упражненията. Готови ли сме? Старт! Започваме! Айде!
малко посрещнем дядо Коледа. Добре дошъл, дядо Коледа. Аплодисменти за дядо Коледа. Аплодисменти. Браво, браво. Заповядай, дядо Коледа. Добре дошъл при нас. Добре дошъл. Здравейте. Пътували сте дълго, уморен сте. Но така, почнете малко. Добре. И службирците. Направо там много трудна работа. Избери един. Кой искаш да бидос? Кой батко да бидос? Покажи, изберите. Кой? Този ли? Айде, ела. Ела, ще ми е много трудно да избирам така. Айде, тръгвайте след мене. Така. Айде, видиш сега тук кой. Сладъри. Айде, който първи пипне на ръката, той. Айде, този. Кой е този? Айде ми тази ръка, кой е? Коя държа? Тази ръка държи, чакай. Не, момент. Пустете всички ме пустете. Тази ръка държи, ето. Браво. Трудно ме да избирам, трудно ме. Треньора няма да го карам, защото ще му се разсърдите. Треньора няма. Кой е най-добър на дуспи от вас? Кой? А кой пие дуспите като играете? Ти ли ги пиеш? Айде. Добре. Нищо. Така. От тук кой? Има някой рожденик. Айде рожденика. Айде остави бомбоен. Айде рожденика. Отиди там пред двора. Тук рожденички има някой. Тя ли? Айде, заповядай тук. Елате да става пред дядо Коледа, малко го загрейте, вземете толкова, малко го позагрейте. Айде, елате тук, докато избирая се другите. Ето го, браво, аплодисменти. Най-важен човек тук, пазача на... така, позагрейте малко. Добре, след малко ще бием. Леко, да не може да се реши. Браво, добре. Айде тук идвам при вас. Кой да избере, не знам. Кой играе с номер 9? Кой? Той ли? Айде. Заповядай. Не искаш ли? Ако не искаш, друг ще избере. Добре, кой играе с номер 10? Айде отиде. Утре. Добре. Кой е отличника? Двойкаджията кой? Двойкаджията. Добре. Айде. Кой играе номер 3? Ти ли си? Айде. Той се помни какво да направи сега. Аз не му знам кой е. Кой е другия набор? Така, вие заедно ще така. Добре. Така. Кой играе? Той е внука тук. Внука няма да го избира, защото ще почне да викате мафия. Добре. Кой да изберем моето момче? Кой да изберем? Заека ли? Кой? Той ли? Кой е заек? Той ли? Айде заек. Айде. Добре. Айде моето момче. Виж как тук без аз как се избраха човек, който да бие, заповядай. Там се нареди, отиди. И тук, кой избрахте? Айде моето момче, ела. Айде, че времето минава. Малко шоу да стане. Дядо Коледа, позагряли ли вече? Добре ли си? Така. Това за първи път се слуша. Никъде другаде до сега дядо Коледа не е бил вратар и футболист да му бие дуспи. Това за пръв път става в квартал Долно Езерово.
на най-доброто, най-хубавата трева на Арена Трансвагон и на спортен комплекс Иван Притъргов. Дядо Коледа, загряхте няколко думи. Така, добре. Сега, чакай до 11 метра трябва. Тази врата не е по-малко. По-малка трябва, значи на 10 метра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Чакай да. Дай топка тук, дай топка тук. Така. 10, чакай да сложим тук едно. На дъгата ли? Ай, добре, на дъгата, ай. На дъгата. Така. Обаче не пред зад дъгата. Пред дъгата може, но зад дъгата не. Ай. Как се казваш? Димитър Русев. Айде, Дядо Коледа, ти си. Ай, сега ми вкарай го гол. Браво, браво, браво. Треньори, гледайте за най-добра дуспа, после ще дадем награда, който е бил най-хубава, най-красива дуспа. Следващият кой е? Не, чакай, имаш един по-малък. Ела, моето момче, те май те познавам от някъде. Ти защо си без топка, бе? Така. Внимай сега. Айде, тъжка! Айде! Малко става. Нищо. Нищо, като порасти ще го вкараме гол. Браво, Тошко, браво. Айде, следващото момче. Кой е следващите? Добре, заповедай. Леко. Ти как ще казваш? Ники, от тук искаш, добре? Айде, Ники. Дядо Коледа, здраво. Браво, Дядо Коледа, браво. Мерси. Следващите. Ти как се казваш? Как Мирослав? Представете за Мирослав и за Дядо Коледа, разбира се. Хайде. Внимание. Малко става. Следващите. Нищо, Миро. Нищо. И при големите футболисти се случва по-някаква така. Давай. Нищо, ти как се казваш? Диан. Християн. Добре. Ти как се казваш? Сиси. Аплодисменти за Сиси. Аплодирайте. Айде, Сиси. Давай, ти си. Това беше най-красивото до сега. Браво, Сиси, браво. Браво, добре. Ти как се казваш? Светомир. Айде, Дядо Коледа, Айде. Браво, Цвете, браво. Браво, бе, много сте добри. Ти си? Венцислав. Айде, Венци, аплодисменти. Браво, Венци, браво. И сега, заека ли ти? И сега аплодисменти за заека. А как се казваш? Теодор. Аплодисменти за Теодор. Теди. Айде! Нямаше шанс, Дядо Коледа, нямаше. Така. Следващото момче се казва Евтим. Аплодисменти за Евтим. Чакай малко. Браво, Евтиме, браво. И има ли още? Да. Ти си как се казваш, моето момче? Александър. Айде, Сашо. Браво. Има ли други? Няма. Дядо Коледа, мога да ти бие ясна дуспа. Чакай да ти бие ясна дуспа.
аплодисменти за Дядо Коледо. Изчакайте малко сега. Най-хубавата дуспа за кой? Най-хубавата дуспа кой? За Криси ли? Айде, Криси, браво! Къде? Ела тук, ела. Къде? Тя тука, чакай. Тя тука. Една индивидуална награда. Ето. Ето, Хриси. Дай на всички по една. Има ли други? Раздай на всички по една. Раздай. Добре. А сега, Дядо Коледа, една изненада има за тебе. И чакай само малко. После ще раздаваме подаръците. Сега, само... Искам тук да поканя едно момче, един вратар, и той е най-добрият вратар, Светомир Стоянов. Къде е той? Ето го. Браво, Цвети. Браво, моето ръче. Ела тук. Казаха ми, че си бил страшен. Много си бил добър. Верно? Да. Колко така на мач, по колко гола спасяваш? Към 15. Към 15? Ами защита какво прави, бе? 15. Добре. Сега ще поканя един специален човек, защото за теб има една специална награда. Искам да поканя тук Мартин Шейтанов. Ето го. Син на един мой приятел Любо Шейтанов. Ето, специална награда за теб. Браво. Поздравление. Така, стой малко тук. Казваш, мога да ти държа малко подарък аз? Дядо Коледа, ела тук. Я застрои моето вънче. Чакай, още подарък има. Така, фърли това яки, фърли го якито. Дай да държа това. Фърли якинчето. И ще помоля да застанеш на вратата. Да, го изправи сега Дядо Коледа, пък дали той спасява дуспа, дали може да бие дуспа. Ти си най-добрият вратар. Така. И ще помоля и Сиси се подготви. Сиси! И теб ще помоля да се подготви за една дуспа. Аре, Цветомирчо! Така? Това хубаво време, нека се направи малко шоу. Празник за всички. Чакай да не ти минавам пътен, ще кажеш после да минаваме пътен. Да Коледа, така загреда малко, не? Добре. Ти готов ли си, Матунче? Айде, внимание! Браво! Я си ела тук. Ела да видим сега ти как се справиш. Имаш топки, добре. Дядо Коледа, Добре, момчето, добре. Айде, си. Ти си. Нема, кой ще окара гол? Айде сега. Айде, Матунче, айде по-малките. Айде по-малки, защото по-големите ще го карат, да. Виж как те подкрепят. Айде сега. Вижте, браво. Аплодисменти, добре, сега искам да помоля всички лица, всички футболисти да се строиме за една обща снимка. Някъде срещу слънцето да бъдете. Не, и срещу вашите родители и близки. Тук всички, не знам, треньори така по-навръща как ще ги построите. Така по-насам да дойдат. От тая врата насам срещу хората. За една обща снимка свалете си шапките, защото са много червени. И се връщаме на местата. Готови сте? Айде седне.
Хайде, хайде. Теория предава пълен предвъчал. Много подаде се, много трудички. Как си ги носил, бе, човек? Не подаде се, как си ги носил? Браво, браво, браво. Така, ето първото дете най-послушното. Кажи благодаря. Благодаря. Айде следващия, така тръгват. Минавате календари, вземате. По един календар. Календари и тръгваш тук след мене. Така и се връщаме пак обратно. На местото. Айде, браво, браво, точно така. Следващи. След малко да тръгнете те. Айде, тръгвайте следващи, тръгвайте. Идвайте. Айде, хайде. Добре. Папчо. Така. Добре. Айде, тръгвайте вие. Ето, до тази страна така. До тази страна. Кой е лоза?